Добро утро, Марти! Днес ще си говорим за това как да си направим бразилско дупе. За разговора ще ни помага Боряна Тимнева, която е кинезитерапевт и всъщност ще ни представи тази нова машина. Какво прави тази машина? Първо, добро утро! Добро утро! Благодаря за тази възможност да ви представя най-новата иновативна технология за оформяне на цялото тяло. Всъщност сега ще демонстрираме и специално оформяне на дупето, тип бразилско дупе, повдигане и стягане. Да започнем от там. Дали това в момента е актуално в фигурите на дамите? Чухме преди малко в предаването разказ за дупетата на Дженифър Лопес, на Ким Кардашиан. Те са с така бразилско-пишни форми. Това ли е модата в момента? Да, модата е за едно по-повдигнато и по-оформено дупе, а не съвсем слабо и липсващо. Тук при вас можем да постигнем този резултат, само че как се случва на практика това? Колко процедури са нужни? Какво представлява апарата? Апарата има много функции и всъщност една от тях е за оформяне на дупето, но също така има за оформяне на бедрата, на талията, също така има накрайници и за лицето, за двойната брадичка, така че апаратът е иновативен, освен от многото програми и самото действие, което се извършва чрез ролери, които се въртят. Искам да ви покажа, че самите ролки, които извършват масажа, чрез който се оформя цялото тяло, имат съвсем малки отворчета, които всъщност постигат абсолютно обхващане на цялото тяло, всяка една част от него, освен по средата всмукването и вакуума, и самите отворчета на ролките извършват вакуум, който всъщност стимулира фибробластите, колагена, еластина и освен, че кожата става еластична, се подобряват кръвообращението, лимфоотичането, достига се и до тези адепоцитни клетки, които всъщност задържат течностите, отровите и те се изхвърлят от организма. Има ли значение обаче каква ни е фигурата, какъв тип ни е кожата за процедурата? Да, първо се прави един оглед и се решава на кои части от тялото да се наблегне. Първоначално се минава цялото тяло, за да може да се разработи кръвотока и лимфотока, което е много важно, за да постигнем след това резултата, който желаем. И след това се набляга на местата, където дамата има нужда. Може и мъж, в областите корем и паласки. Това щях да попитам. Мъжете интересуват ли се от тези процедури, идват ли при вас и на кои зони наблягат? Да, мъжете предимно наблягат гръб, корем и паласки, защото те там най-вече имат проблем. Има ли значение възрастта, на която е съответният човек, жена или мъж, за процедурите? Има значение в частта от програмите, които избирам, защото има за по-отпусната кожа, има и за по-млада, по-стегната кожа. Значи ли това обаче, че може и млад човек да се възползва от тези процедури? Разбира се, още 16, 17, 18 годишни момичета идват за оформяне на тялото или за стимулиране просто на лимфотока и кръвотока, който сега знаем, че предимно сме в застой заради компютрите, стоенето повече време седнали и липсата на движение и спорт. Има ли странични ефекти този апарат и тези процедури? Болезнени ли са? Негативни странични ефекти няма, напротив, има само хубави ефекти върху цялото тяло и също върху здравето. Като се разработи кръвотока и лимфотока, идва кислород, хранене към стави, мускули, кожа, така че има и позитивно действие като здраве. Няма противопоказания, освен някакви наранявания по кожата. Така че е подходяща за всеки. Може ли обаче тези процедури да се съчетават и с някакви други процедури? Да речем, препоръчително ли е, когато човек идва при вас да си повдигне дупето или да си стегне кожата, да ходи и на спорт?
Разбира се, много е добре да се съчетават и с спорт, и с друг тип масаж, ако има желание, нали, човек, но и самостоятелно също имат въздействие върху тялото. Но колкото повече ние влагаме и като хранителен режим, толкова по-бърз ще бъде резултата. Но излиза, че вече е мит това, че трябва да поддържаме едни строги диети и едни много тежки тренировки, защото едно време стегнато дупе се правеше в фитнеса с тежки тренировки, а сега можем да заменим тренировките с тази машина, така ли? Напълно не можем да ги заменим, защото за една хубава фигура са необходими повече усилия, но тук ние подпомагаме това нещо да се задържи във времето, да се поддържа, а също така и самата кожа, нали, освен мускула, който отдолу държи това повдигане, и самата кожа да бъде по-стегната и еластична, защото това в фитнеса няма как да се постигне. Тоест тук наблягаме по-скоро на кожата, по-малко на мускула. Кожата и подкожието също така. А колко процедури са нужни и после трябва ли да правим поддържащи такива? 15 процедури е пълния курс, който е препоръчителен. След това може веднъж в месеца да се поддържа. Защото ако изведнъж спрем, съответно във времето пак се забавя кръвотока, лимфотока и оттам се натрупват отрови в организма и се получава обратен ефект. Добре, много ви благодаря за този разговор. Ние обаче не приключваме нашия разговор. Марти, връщаме се за малко към теб, за да мога аз да се настаня, а след това ще ви покажем как на практика се случват процедурите за постигане на бразилско дупе. Марти, аз вече съм подготвена, облечена в специално трико за процедурата, така че всеки миг започваме да показваме на практика как се случва тази процедура. Може ли, докато показваме всъщност как се случва това, да ни разкажете, помага ли процедурата и за целулит? Да, разбира се, изглажда се кожата и се въздейства върху клетките, които са всъщност целулитни, напълни с тези течности и мазнина и отрови. И всъщност се изглажда кожата и става една гладка и съответно много по-здрава, еластична и красива кожа. Неравностите се отмахват. Аз вече съм в готовност. Предлагам да започнем процедурата, пък аз ще разказвам на нашите зрители какво е усещането. Действително към момента се усеща като съвсем приятен масаж, така че, както и самата Боряна ни каза, процедурата в никакъв случай не е неприятна. Тя ни каза, че няма и странични ефекти, дори напротив. Усещането е на масаж, а пък ефекта е бразилски. Диди, няма болка, така ли? Това е важно да успокоим зрителите. Усеща се и... Няма, Марти, никаква болка не се усеща. Усеща се по-скоро лек вакуум. И така едно приятно раздвижване на кръвообращението, поне аз към момента така го усещам. А пък резултата трябва да е много обещаващ. И си мисля, че сега, точно преди лятото, е един съвсем подходящ момент да се подготвим за сезона и за времето на банските. Да, той сред банските, между другото, има бразилски модели, които пък предполагат едни бразилски форми, бих казала аз. Ами да, точно за ето тези случаи, както уточнихме, модерно е бразилското явно. Доколкото разбрахме, не е необходимо да се спазва някаква специална диета, за да оформим тялото си с този апарат, нали така? Да, не е необходимо, но все пак, ако човек иска да свали повече килограми, тогава е необходимо все пак намаляване на количеството на храна, не спазване на някаква строга диета, хранене по 5 пъти на ден с, нали, както казах, по-малко количество храна, повече цитруси, така че да подпомогнем свалянето на килограми, а оформянето вече ще го предоставим на машината. Знаете ли, сега се замислих, много често майките, които са скоро родили, имат проблем с връщането на формите си. Този апарат подходящ ли е за скоро родили жени?
трябва да са спряли да кърмят. Това е единственото условие, но също искам да кажа, че могат бременни жени да идват и с този апарат много добре се въздейства върху оттичането на краката, което се получава при бременност и се премахва точно тази насъбрала течност, те олекват и жената се чувства много добре. Така че има специална програма за бременни жени. Като казахте, че помага и за отоци в краката, значи ли това, че е полезен и за по-възрастни дами, а пък и защо не и господа? Разбира се, полезен е и за по-възрастни, за всяка възраст. Няма ограничения във възрастта. Напротив, даже много добре се чувстват след тази процедура тонизирани и така в добро настроение. Осмеляват ли се господата да идват при вас и да си прилагат тези процедури? Осмеляват се, но съответно броя е доста по-малък, отколкото при дамите. А каква е средната възраст на господата, които са така по-суетни и избират да изваят тялото си? Между 30 и 50 години. Докато при дамите има ли, може би, по-голям... Разбира се, при дамите още от 18-19 за абитюренските балове има доста момичета, които се подготвят с този апарат. Също така и на пенсионна възраст дами, които държат на своята красота, здраве и добре да изглеждат. Казахте, че процедурата се избира спрямо структурата на човек. Ако структурата обаче, да речем, е с по-широк ханш или с по-широки, по-едри бедра, каква ще бъде процедурата тогава и има ли степени? Има степени до 10-та степен, така че според поносимостта трябва да е приятно усещането, защото когато на човек му е неприятно, той се стяга и процесите не могат да протичат свободно, така че трябва да е приятно. И точно това е хубавото, че има 10 степени, така че при всяко едно усещане може да се задоволи в положителен аспект. Важно е да отбележим, че в момента ние сме на 10-та степен, нали така? Да. И усещането е съвсем приятно и даже отпускащо. Има ли жени обаче, които, да речем, реагират малко по-остро, които изпитват все пак болка? Да, има такива, които примерно не са спортували, идват за пръв път, не са им разработени лимфотока и кръвотока, тогава е по-болезнено, защото при едно запушване на тези адипоцитни клетки, които са всъщност целулитните, те запушват, те притискат кръвоносните съдове и там мястото е много по-болезнено и по-студено. Така че при тях се започва с една по-ниска степен. А при вас, понеже вие сте млад човек и трениран, затова направо преминах към по-високата степен.